Здравейте! Вие сте с Християн, а сега ще ви представя тага 15 лъжи и 5 истини. Започваме. Искам да се извиня, но не съм ги запомнил наизуст. Нямам намерение да ги запомня, така че ще ги прочита. А след като ги прочита, ще ви кажа нещо. Започваме. Първо, обичам риба. Второ, мразя Джон Сина. Трето, мразя театър. Четвърто, нямам приятели. Пето, не гледам влогове. Шесто, мразя да правя влогове, защото е скучно. Седмо, живея в Лондон. Осмо, роден съм в Бургас. Девето, на 25 години съм. Десето, зодиеловен съм. 11, роден съм на 30 януари 1964 година. 12, ако намеря пари, ще си ги запазя за себе си. 13, не гледам български влогари. 14, искам да съм лекар. 15, обичам медицината. 16, обичам театър. 17, гледам WWE. Това е Световната федерация по кетч. 18, искам да стана актьор. 19, обичам сладко. И 20, мразя риба. Ще ви помоля долу в коментарите да напишете според вас кои са 5 истини от тези 20 факта за мен. Надявам се да ви е харесало. И предизвиквам този так да го направят Йоана Опинова, Бояна Николова, KChannel, както и Иво Николов. Надявам се скоро пак да се видим и очаквайте нов так. Чао, чао!